Здравейте! Деня е 6-9. Часа е след 7. Тук що се връщам от, може би, така най-кратката тренировка ever, която съм правил. Корем и прасец. Само единствено. Малко упражнение, по 2 упражнения съм правил. Евентуално 3. Много малко кардио. Днеска това е минус, много малко кардио. Но времето притиска. Да, трябва да тръгна скоро на работа, така че само си взема един душ и изчезвам. Както казах, колко 2-3 упражнения, повдигане от стоеж за прасец с тежест, тук където така влизаш, ставаш рамената и почваш фуп. 50 кг, 20 повторения, след това на земя, е така както съм си сега от място, вуп, 20 повторения, след това има една машина, която е като за на лек прес, разпъвания за прасец. Тая машина Rotary Calf се казва, не я намерих никъде. На тая машина там с някакви кила, 4 по 20 и там, след това корем, повдигане повдигане на краката, направи крака обаче, 4 по 20, след което на наклонена пейка, коремни преси, 5 кг, 10 повторения, 0 кг, още 10 повторения, общо 20, 4 по 20, направих на ап крънч, тази машината, една серия, просто е така, не знам защо направих. Тези, не знам, напади ли се казват, хващаш си така зад главата, с другата ръка държиш тежестта и така се свиваш, или по-скоро на там, или да я знам, аз не знам, нямам си представа, не си спомням, това упражнение ме обърква много. Там направих 3 серии по 20 и това ще бъде всичко за днес. Утре имаме гръб и ръце, по дяволите, гръб и ръце. Не съм гледал какви са упражненията, какво що, но не вярвам да съм много за гръб, тъй като вече правихме гръб. И честно казвам, още може би малко ме боли гърба. Така че, не съм изобщо изморен. Едва му отидох днеска. Много голям мързел ме беше нахванал, даже хапнах и си полегнах малко по дяволите. Хапнах около 30-40 минути, след като бях станал. Хайде, да ги кажем и час. Така че, не знам, може би не съм се наспал. Но това е за днес. До утре.